Здравейте, приятели на Изворче! Здравейте и останете с нас! Днес предаването ще бъде забавно, но и таинствено, весело, но и малко мистериозно. Да изплюем камъчето! Да, време е! Това, което искаме да кажем, е, че днес предаването ще ви разказваме легенди. Някои легенди са доста страшни и затова ние избрахме легендите, които разказваме днес, да бъдат с цветя и дървета, по-безобидни. Готови сме с първата. Ще ви разкажем веднага след първото изпълнение за днес. Очаквайте ни! Ето нашата първа легенда за днес. Тя разказва, че едно момиче отишло в гората да събира билката със сънка. Всичко било наред, докато не се появил горският дявол. Той завел девойката на глуха поляна, обкръжена с буйни храсталаци и с големи скали. Изплашеното момиче било като в капан, нямало начин да се измъкне. В това време горският дявол се превърнал в красив момък, излязъл из-за свола на едно огромно дърво и казал: «Не се бой от мен, девойко, аз няма да ти сторя никаква злина, но ти трябва да станеш моя жена, аз съм господарят на тези земи». «Никога, докато съм жива», викнала девойката. Но нямало как да избяга и тя започнала борба с горския дявол. Той изведнъж се превърнал пак в стар грозник и заплашително тръгнал към девойката, посегнал да я хване за ръката, а тя толкова се отвратила от него, че с все сила го ударила по лицето. Последвало нещо невероятно. Чул се силен трясък. Дяволът изпуснал момичето, паднал на земята и започнал да се гърчи. Девойката искала да побегне, но не можела да направи нито крачка. Някаква сила я държала на едно и също място. Дълго се борила красавицата, накрая се изморила, умората наделяла и девойката паднала на земята и изпаднала в странен сън. Скоро, като бял облак, се понесла към небето. На мястото, на което лежала девойката, не след дълго се появили прекрасни виолетови цветя и обърнали чашки към слънцето. Те се нарича сънна трева. Горали си, но
2 минути ще ви разкажем легендата за водните лилии. Обещахме ви днес да ви разказваме само легенди за цветя. Сега слушайте. Веднъж великият воин решил да остави знак за своите умения и подвизи. Той бил много силен, бърз и ловък. Пуснатите от него стрели летели по-бързо от мълния. И той замислил да пусне една стрела в небето, като се надявал тя да остане там навеки, памет на неговата сила и ловкост. Звезди, обърнал се той към небето. Приемате ли моята стрела сред вас, за да остане тя в небесата знак на моята ловкост и сила? Ако стрелата достигне до нас, какво пък? Приемаме я и ще я оставим сред нас, отговорили полярната звезда и вечерницата. Великият воин пуснал стрела. Тя се извисила в небето, разрязвайки облаците. Като видели това, двете звезди се спуснали да ловят. Гоняйки стрелата, те цепили въздуха, но в един миг се сблъскали една в друга. Небето засяло от искри и алмази, които светнали при удара и се посипали към земята. Великият воин бил смаян от гледката, но нещо друго го поразило повече. Всички искри, които падали във водата, се превръщали в великолепни цветя. В този миг той каза: цветя, великолепни цветя, това е много по-добре да оставя след себе си на хората. И днес в езерата цъфтят водни лили, спомен за силата и ловкостта на великият воин. Yeah.
Слушането на легенди е по-лесно, отколкото решаването на загадки. Но сега сме в рубриката Загадка. И тук няма място за легенди. Само за загадки. Кое е по-тежко? 1 кг памук или 1 кг желязо? Припомним ви загадката за месец юли. Сега всичко зависи от вас. Помислете за отговора и когато имате такъв, пишете ни на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27, за детско фолклорно предаване, Изворче. Може да ни се обадите и по телефона 062-62-34-64. Имейлът ни е изворчето@abv.bg. Напомняме ви за крайния срок. Той е до края на месец юли. Днес сме на тема легенди и нямаме търпение да ви разкажем следващата. Тя е легендата за лековитите дръвчета. Имало едно време едно овчарче, на име Стоянчо. По цял ден детето пасяло овцете и свирило на кавала си. Цялото село му се радвало и много го обичали. Веднъж на ливадата се явили три самодиви и рекли на овчарчето: «Сега ще ни свириш, докато се наиграем». Засвирил Стоянчо, свирил, свирил, но те все играели и не се наигравали. Устата му пресъхнала, пръстите му изтръпнали, а самодивите все викали: «Свири, свири, още ни се играе!» Стиснал кавал Стоянчо и го щупил, а самодивите се ядосали и рекли: «Сега ще те вземем с нас, нова свирка ще ти дадем, ще ни свириш, когато ни се играе!» Стоянчо рекал на самодивите: «Така не може. Аз ще си направя новата свирка, че си знам от какво дърво да я отрежа». Самодивите се съгласили. Стоянчо отрязал една пръчка и я разцепил малко. Дал си вид, че не може да я доразцепи и рекал на самодивите: «Я си пъхнете тук пръстите, да не успеем да разцепим пръчката». Самодивите си пъхнали в процепа пръстите, а момчето пуснало пръчката и им стиснало пръстите. Замолили се самодивите: «Стоянчо, пусни ни пръстите, че скоро ще пропеят петлите». Стоянчо не ги пуснал и когато първите петли пропели, самодивите изчезнали. Мигом израсли три млади фиданки и скоро станали големи дървета. Кой от каквото бил болен оздравявал, ако се измило с вода, в която имало пуснати листенца от тези дървета. Всички благославили Стоянчо за лековитото биле.
Ето и последната легенда за днес. Легендата за брезата. Един племенен вожд имал дъщеря, която много се различавала от другите. Те били смугли, а тя имала светла кожа, наричали я бледоликата. Заедно с приятелките си от племето, тя живеела в селото на девиците. Девойките не ходили в лагера, в който младежите се обучавали на бойни изкуства. Тогава имало обичай момците да крадат булките си. Веднъж неизвестни врагове нападнали селището на момичетата. Точно в това време мъжете от племето били на военен поход. Затова се наложило девойките сами да се бранят. Дръзки били момите и нападателите се разярили, щадели само бледокожата мома. Накрая загинали всички момичета. Само бледоликата останала. Но не се примерила и продължавала да избива враговете. Тогава озверелите нашественици пуснали към девойката много стрели. Тя паднала. В миг от мястото, където тялото й докоснало земята, пораснало чудно красиво бело ствол дърво. По кората му, където били стрелите, имало черни черти. Девойката се казвала Каянча, което от превод значи бреза, както се казва и до днес дървото. След танца трите пъти се чувстваме задължени да ви кажем три пъти довиждане, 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 до следващия път, приятели, до следващата ни среща, до следващото предаване. Чао!